И здравейте хора, аз съм Кениес и днес сме решили да направим един туториал, който ще е как да си направите компютъра по-бърз. Първо, влизате в моят компютър или май компютър, натискате DSM бутон вътре, натискате Properties или свойства, както ви е езикът, и натискате после Advanced System Settings, тук Settings, на вашето ви е Let Windows Choose What's Best for My Computer, а трябва да натиснете Adjust for Best Performance. Така, натискаме ви и натискате Приложи или Apply. И вие, ако сте на Windows 7, ще забележите лека промяна. И аз поне не мога да ви покажа това, защото не съм на Windows 7, на Windows 10. Също има и друг начин да го направите това. Натискате DSM бутон на работния плод, Personalis. Аз съм на Windows 7, на вас направо ще ви излязат и тия теми. И това тук ще ви излезе. И натискате едно от тези, което ви харесва. Аз, например, ще натисна това. Изчаквате малко. И ето вижте как се промени това. Промени се и то доста. Компютърът ми стана по-бърз. А ако не ви харесва така, ако искате да се върнете първоначалния облик на вашия Windows, можете пак да отворите тук и просто да натиснете Windows или Windows 7, може да пише. Штракате тук. И е готово. Вие сами ще заведете промяната. Дано да съм ви бил полезен, хора. Ако е така, моля абонирайте се, харесвайте, коментирайте. И това ще е от мен. Чао!